кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. За постижение на седмокласничката Аделина Божилова от основно училище Братя Миладинови, село Карналово, разказваме с огромно удоволствие в този репортаж. Срещата ни с Аделина е по повод участието и тази година в Олимпиадата по биология. Ади спечели общинският кръг на Олимпиадата по този предмет и се класира за участие в областния. Там ученичката на основно училище Братя Миладинови успява да постигне най-висок резултат и да стане първенец сред явилите се нейни връстници от другите училища в Благоевградско. Освен подготовката в клас, Ади, разбира се, е заложила и на много допълнителна литература, заедно със своя учител Андон Янкулов. За мен биологията е много важен предмет и не трябва да се оставя на заден план, защото отваря врати към много важни пътища в живота. Аделина, колко трудно беше на областния кръг на Олимпиадата по биология? Знаем, че там отиват най-добрите от общинските кръгове. Ами, не беше чак толкова трудно. Имаше заблуждаващи въпроси, но все пак успях да се справя. Нужна ли е и самоподготовка, освен всичко, което в часовете успяваш да научиш? Разбира се, нужна е самоподготовка. Допълнително благодаря на господин Янкулов, че ми помогна с много извънкласни дейности и допълнителна литература. Уверена ли оти, Дади? Уверено отидох, спокойно отидох. Притеснявах се много на предишния ден, но когато отидох там, разбрах, че няма толкова за какво да се страхувам. Ади, ще продължиш ли с биологията? Това ли е твоят избор и за средното образование или още не си направила този избор? Ами, един от главните избори е, но все още се чудя какво точно да бъде. Има все още време. Радостта на Аделина от постигнатия висок резултат основателно и с гордост сподели и нейният преподавател по биология Андон Янкулов, защото безспорно успехът на един ученик е и атестация за учителя, а и негов също безспорен резултат от работата. Ние сме шампиони на област Благоевград на Олимпиада по биология и здравно образование за 7-ми клас. Славен успех за основно училище Братя Миладинови, паметен успех и за Аделина Божилова. Учителят е като свещ, той поглъща себе си, за да осветява пътя на другите. За мен е чест и гордост, заедно с Ади, да извървиме пътя до Олимпийския връх, защото нашата олимпийска мечта се сбъдна. В тази връзка аз желая на Ади постоянство и успехът ще бъде винаги с нея. Какъв ученик е Ади? И как протече подготовката ви за участието в тази олимпиада съвместно? С Ади се работи много лесно. Тя е отличничка по всички предмети и затова колебането и какво да следва за в бъдеще, пътят и в живота ще бъде труден изборът ти. Бих искал само, че да добавя нещо важно. Нашето училище се гордее с постигнатите резултати на своите ученици. И този успех е доказателство, че в основно училище Братя Миладинови нашите ученици получават качествено образование. Конкретно с Ади, подготовката ви за областния кръг по-специална ли беше, по-специфична ли беше? Може да се каже, защото като цяло изпитният материал е на учебното съдържание по биология и здравно образование, но вече на областен кръг задачите са по-сложни и там задължително трябва да се подготвиме с допълнителна странична биологична литература. Постижението на областният кръг на Олимпиадата по биология на Аделина Божилова ще се нареди до всички други защитени от възпитаниците на основно училище Братя Миладинови, село Карналово. Днес отличничката получи и специална награда от училището си за успеха на Олимпиадата. За първо място на Олимпиада по биология и здравно образование, област Благоевград, 2024 година. Разбира се, всеки шампион трябва да бъде награден и с златен медал. Заповядай, Ади. Подготвили сме и една страхотна книга «Сканорама. Човешкото тяло», където може да се плъзга, да се сканира и да се разкрива всички органи на човешкото тяло. Така че, Ади, заповядай да я разгледаш и надявам се да ти бъде интересна. Е, чудесно. Какво казва един учител на своя успял ученик? Да вярват винаги в себе си и така ще успеят за в бъдеще. Ученици като Аделина дават огромната надежда на учителите, а и на обществото ни, че в утрешния ден ще посрещнем образовани и отговорни млади хора, целеустремени и постигащи. Успехи за напред, Аделина Божилова. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.